На 15 септември 1925 г. основно училище доктор Петър Берон отваря за първи път своите врати. Посреща първите си ученици и учители с надежда, с усмивка и с вяра в знанието. Само месец по-късно училищното настоятелство решава единодушно. Училището ще носи името на великия възрожденец доктор Петър Берон. Първият главен учител е Димитър Петков, баща на пловдивската просветна деятелка Надежда Петкова. Още през първата година училището има 7 паралелки, от първи до 4 клас. 288 ученици поставят началото си на една дълга история. Първите години са били трудни, но с общи усилия училищният двор и сградата се преобразяват. Училището става едно от първите електрифицирани училища в града. През учебната 1952-53 година започва нов етап. Училището вече има 4 паралелки – начален и 4 паралелки – среден курс. Директор е Димитър Емоинуилов Стоянов. С доброволен труд на учители и родители е изграден и втори етаж на сградата. През 1957 година директор става Мария Пейчинова. Тя ръководи училището близо 2 десетилетия до 1976 година. Това са години на усилена работа и на утвърждаване на Бероновия дух. През 1959 година училището вече има 22 паралелки. Всяка година то расте, развива се и се превръща в едно от водещите в града. През 1969 година във вестник Отечествен глас се споменава за 7 А клас, класът на отличниците. През 1975 година училището празнува своя златен юбилей – 50 години просветен път. По повод юбилея и за постигнатите високи успехи, училището е удостоено с орден Кирил и Методий втора степен. През 1976 година директор става Васил Коцев. По негово време училището е включено към парното отопление. 2 години по-късно, през 1978, училищният хор печели златен медал и званието лауреат на 5-ти републикански фестивал на художествената самодейност. Година по-късно, на 25 септември 1979 г., се възражда една стара традиция. Създава се училищното настоятелство. За председател е избран Христо Томов. През 1982 година директор става Дора Ставрева. Тя посреща 6 първокласни паралелки в новообзаведените помещения. През 1988 година училището вече има и нова столова, построена със съдействието на училищното настоятелство. Учителите с възрожденска всеотдайност продължават делото на своите предшественици. Подготвят ученици, които ще оставят своята следа в бъдещето. През 1998 година директор става господин Константин Колев, един от най-дългогодишните ръководители на училището. По негова инициатива сградата придобива нов облик, украсена с рисунки от римния буквар. Истинско новаторство за времето си. Под ръководството на господин Колев, училището не само постига високи резултати, но и се превръща в място, където креативността на учителите е насърчавана, а учениците получават образование в крак с духа на времето. Създава се първото игрище в Пловдив за хокей на трева, където поколения наред развиват този спорт и печелят национални и международни награди. С много мъдрост и човечност той създава среда, в която се възпитават не просто ученици, а мислещи, любознателни и свободни личности. След него временно изпълнява длъжността госпожа Анна Попова, а през 2018 година директор става господин Стефан Кичуков. С негово управление училището продължава да се развива и обновява. Той е отдаден, енергичен и вдъхновяващ. Човек с ясна визия и безкрайна любов към училището. Изградена е нова учителска стая. Класните стаи са оборудвани с модерни мебели и техника. Печелят се множество проекти, а последният е обновена спортна площадка, където учениците тренират и се забавляват. Днес училище доктор Петър Берон, град Пловдив, е модерно, светло и вдъхновяващо. Място, където ученици и учители работят рамо до рамо с обич и отдаденост. С годините успехите се множат, но духът остава непроменен, защото ние, наследниците на доктор Петър Берон, пазим неговият завет и продължаваме делото му. Да пребъде
Основно училище Доктор Петър Берон, град Пловдив.